6 хора, няма ли да ги тераме гати 10 тренировки, а днес като няма никой. Че... Е, майот. Няма никой. Днес ще ви покажа един... В клипа ще ви покажа така наречения пистол сквот или клек на един крак. Това всъщност, което видяхте току-що. В интерес на истината, това е много сериозно упражнение, което не бих могъл да препоръчам на начинаещи, но е много, много, много хубаво за развиване на силата в краката, координация и баланс. Какво трябва да знаете за упражнението? На първо място, за да можете да го изпълнявате правилно, всъщност най-важно е да позиционирате тялото по правилен начин. Тоест, много хора имат проблем с баланса. В момента, когато тръгнат да клякат, трудно се изправени и се чудят защо не могат да клекнат. Най-важното, първо става това позиция. Горния крак е леко присвит. Другия крак вдигаме напред. И за да можем да клекнем хубаво, трябва горната част на тялото да бъде наведена напред, за да мога да балансирам тялото надолу. Да мога да клекна хубаво, плътно, както виждате, и да се изправя. Значи, ако предната част, горната част не е наведена хубаво напред, няма как да се балансирам добре и да направя хубав клек. Като прогресия, ако ви е трудно да го изпълнявате, защото всъщност, ако не сте клякали до сега, най-вероятно ще ви бъде доста трудно да го изпълнявате. Можете да използвате опора. Първо, както е в случая, един лост е достатъчен да се държа с ръката, другата използвам напреде и си помагам. С това отнемам просто част от натоварването и се балансирам. От тук, ако ми е трудно да се изправя, мога лекичко да дръпна и да се изправя. По този начин ще си помогна и ще свикна да правя упражнението. Имайте предвид, че тъй като работите с всяка половина от тялото си по-отделно, е доста вероятно да изпитвате повече затруднения с единия крак, отколкото с другия. Нещо, което е напълно нормално и вие можете да работите без проблем за уравновесяване на силата в двете части на тялото, така че да можете да работите симетрично. Това всъщност е много хубаво, защото ако примерно единия ви крайник изостава повече от другия, нали, когато първо правим основни клекове или нещо такова, несъзнателно прекарваме по-голяма част на натоварването върху единия крак повече отколкото върху другия. А по този начин, когато изравним силата в двата крака, вече ще работим симетрично и ще развиваме тялото максимално симетрично. Надявам се да съм бил полезен. Моля, ако имате запитване за още клипове, можете да ги оставите долу в коментарите.